оттам. Помня го гонето и страстното време. Бяхме 9 братя, но останах сам. Ако ти разказах, страстите за земе, докато ги изклаха чица, аз видях, стопорки се чаха, ей той, на дръвника, а пък аз си плачех. Па ме беше страх, само бачо пейно с висок глас извика и издъхна бачо, а един хайдук баба ми заклая под вещата страха и кръвта потече и знах и капчук. А аз и бях малък и мене не заклаха, а татко ми излезе. Вашите благословенци, това са младите малко търновци.